И здравейте, прекъснах, нали аз се казвам Кристиян, вие знаете. Не, вие не знаете кой се казвам, защото първото видео, къде снимах на третата минута ми отказа микрофона, сега ми звъня майка ми, пак прекъсна микрофона и сега снимам трето видео. Нищо не съм се развил, както виждате, само намерих селото, което честа, нали, има моркови картофи, даже ще ви демонстрира да не кажете, че съм чита. Ето ти ги, чай само да ги видите. Това са моркови, не, беха бе, ето там са морковите, не съм ги обрал някои. Две ферми, тук е пшеницата. Има много къщи, нали, ще видя какво ще ги правя на барак или ще ги правя, но ето, не е нищо особено, 43 картофа, нали, оттам, 43 моркова, 20 книги от къщата, съседната ми къща, ще я напиша и там ще си направя нещо. О, веско, което е супер. Тук има масички, разбира се. Тук бяха книгите, който не знае. Охлагва ми тази клавиатура. Нещо особено, 62 семена от пшеница, 22 хляба, легло само. Това е нищо особено. Торчове и дърво са събирам. И съм гладен, ама много е да вече. Този номер да ви покажа. Вижте сега как се прави. Клякате с Shift и поставяте торч. Както се поставя обикновен торч. Ето ми го скина. Здрасти. Не е много особен, нали, ако са сега вече да моля ви, се абонирайте се. Ако се абонирате 500, над 500, кой ми пише, бе? Некви ми пишат, само накрая ще изключи извънления. Що аз да не го направя, Менко. Нема некви само ми пишат. Али те са ми приятели. Ох! Те видя. Така. Събирам дърво само, това го знам. И ще снимам 15 минути, защото не знам защо. Как мама дойде. Защото съм самичък сам. Лопаленка. Вау. Ще си направя собствен скин. Ще си направя фенскайп, където ще можеш да снимам 2 клипа на ден, не знам. По принцип ще влизам всеки ден в фенскайпа си. Само да си измисля име. Нали, аз скина ми е Ривсто. Кой ми пише, бе, човек, бе? Кой ми пише, бе? Тия аз се беззвоненията ми пишат. Кото, бе? 16-ко. 16-ко! Аз имам мисля. Ох. Кой ми пише пас? Стига, бе, човек, бе. Накрая ще го изтрия това. Така, камък. Аз пък камък дърво. Картофите няма да го ям. Ще си ям морковчета. Ще съм зайко-байко. Какво ще направя сега? Не знам. Какво са вече време за купане на камък. За да може
Аз на какво съм, бе? Аз сега ако съм на... Това е... Аз съм на лесно, но нормално, бе. Какво лесно? Чувате? Чай също увелича малко. Да, повечето хора и омръзнаха Майнкрафт, но аз няма да снимам само Майнкрафт. Аз снимам много игри. Не много, ама 4-5 игри ще снимам. И... не знам какво. По принцип аз му харесвам на знака страницата и че писа... Аз така поне го разбрах, че няма повече да снима клипове. Поне аз така го разбрах. Може някой друг да го разбрал, че ще снима още, но аз така го разбрах. И мисля, че няма да снима повече, защото ми умръз. Не знам. Ще си направим каменни инструменти. Една кирка и... то нямам повече, не ми трябва. Че да си вземе кола. Целият направо ще го направим на факли. Те сега ми не дразнат вече. Пишете в коментарите дали искате да продължа поредицата, защото ще направя много неща. Аз имам един много развит свят, къде съм го играл сигурно повече от 5 часа и за 15 минути намерих село. Направих заполшани. Всичко направих за 15 минути. Това... намерих диаманти, 22 диаманта. Така че сигурно на 10 епизод вече ще имаме диаманти. Нали, на първия трябва да снимаме 1 час, па за да може да имаме диаманти. Това толкова много не мисля. Защото за какво снимаме? Ако искате, напишете в коментарите също колко време искате да снимате. Аз да снимам. И ще се съобразя с който иска. Максимум ми дават 1 час. До 1 час мога да снимам също. Но мога да сменям, например, Майнкрафт, МТА. Или един ден Майнкрафт, един ден МТА. МТА е като GTA. Не е като GTA, ама тя е... как да ви обясня? Тя е... много готина игра, ще снимам. Ох, това ли ми взема сега? Замека си телевизор. Така, тези неща ще се подготвя за минута. Дано да е дълга, защото това подготвяне. Така, ох. Колко време вече снимаме? 10 минути. Имаме още 10. О, време е да търгуваме. Какво са се изучи? Съм 100. Ще го гледаме. Чай да скачим тук. Не може. Ама можем? Няма материали. Така, храната. Така. Значи. Санадур. Ще ти дам така.
Така. Ай. Не. Не става. Че, защо на това, като може да се вента. Така. Първо ще меча. Винаги съм грижила, нека си е така да ги подреждат. Така. Лопатата е най-нева. Брадват. Не. Така ли? Не. Така. Лопатата е малко по-важна от брадвата, но... Вау. Стана бързо стане, докато обяснявам. Аз винаги си пиша за. Не знам що. Генерира така хмеривство. Но ако над 500 абонирания, ще направя собствен. Не знам как, ама ще питам някой приятел. Вау, как сложих това нещо. Това ли е? Затова ли се подготвих толкова много? За една мина няма и кол. Стига. Така се изложи тази мина. Еми, кое ниво сме? Вау, вкусно. 59. Започвам да... Това иска вече. Това. Това става. То ще го махна точно малко. Това вече ударихме чак по-доста. Така... Защо светкам тук? Тук ще. Винаги държа да ми е светното, защото... Има също един друг вариант. Пак тук, тук е тук. Това е другия вариант. Така и абонирайте се за мен. Че нищо не виждам. Само малко торча се подготвя, но ще взема. Нали, аз също напишете в коментарите дали искате да правя извънредни епизоди или нещо, не знам що. Извънредни или да играя някой път извън епизод, без да снимам. Това ми трябваше. Това точно го махна. Извън епизода, което ще е много добре, защото ще се развивам и сигурно ще изиграя. Аз си играя един час. Аз по един час. 2 часа на ден. Мога един час да играя извънредно, аз по извънредно без да снимам, а другия час да играя като снимам. За един час мога много неща да направя. Мога да намеря дори диаманти за един час. Имам букет, както се казва. Ще направя един епизод, не знам когато малко се развия в този. Ще направя и клип в него. В принцип, който иска, може да влезне в него. Само да си прати поканата в скайпа ми. Ще ви го кажа сега. Скайпа ми е Christian.Kundef. Али пише там знака прот, защото не кефи името. Не ме казвайте съм копират, ще го махна спокойно. Ще направя так мой фен скайп. Така че ще го махна това. Как още не огъня за Бога? Още 7 точки. 7 точки са прекалено малко за мен.
Аз съм се оборудвал за 4-5 стака торчове и са ми стигали, ако сетка много, с торчове около повече от по-малко от 10 минути. Ще видим тук още нещо. Няма. Колко? Ай стака. Така, кирката ще ми свърши, нямаме нищо. Ще направя нова кирка в следващия епизод. О, добре. Ох, 35. С една кирка стигнахме до 35. В принцип до 20 ниво. Колко време снимам вече? 15. Аре, нека за зрителите ще снимам 20 минути. Няма да се излъжа. Гледате един го... Съм такова на един приятел. Съм му казал, че ще снимам и той не ми е затворил, просто е заглушил. Да, му споделям да вижда какво правим. Ще направя този път 2 кирки. И ще сложа айрона да се пече. Защо не си направя айрон кирка, като може да намеря дъма диаманти? Бъз айрона... Ох, не това. Аз па сложих така. Ох, извинете, чакайте. И за това ще за този епизод. Абонирайте се за мен и чао!